Здравейте отново! В следващия урок ще покажа преминаването от нива 2, 3, 4, 5 и 6 дори едно в друго, тъй като там няма особености, няма разходни норми, просто има материално прехвърляне от един обект в друг обект до ниво 7, където е окомплектацията с разходната норма. Това ще бъде отделен урок. Така че сега добре е, че имам запис на ниво 1, добре е, че имам запис на ниво 2, на ниво 3, 4 и 5 нямам, но нещо подобно, 6 и 7. И така, от ниво 1 към ниво 2 ви видяхте как става в предния урок. Сега ще покажа от ниво 2 към ниво 3. Или по-скоро, да, точно така, от ниво 2 към ниво 3. Нашия запис, като кликнем два пъти върху ниво 2, той ни предлага ниво 3, както ви казах, кройка. Ако нищо няма да променяме тук още разходни норми няма, натискаме печат и излизаме в друг документ, който се казва нареждане за прехвърляне на стока. Ако си спомняте предния урок, аз ще се върна малко назад и ще натисна отново ниво 1, за да видите нещо, без да го регистрирам. Искане на материали. Обекта за получаване е склад кроялно. Това е склад 10. А доставчика е склад материали от база данни материали на системата Bisoft. Или той, който предава е склад материали, централен склад. Тук трябва за складова разписка да се зареждат материали. Това не е тема на артикул менеджера. Това се прави в пласмента и е друг урок, който ще бъде преподаван отделно в раздела пласмент. Смята се, че вече кожите и всички останали материали се намират в склад материали. Така че първият документ, който ние изработваме физически и разпечатваме, е искане на материали, той така се казва, има към ниво 2, е от склад материали физически към склад кроялна. Междинният склад, който е в кроялно. Що се касае до втория документ, с изход винаги може да се откажете от преминаването от едно ниво в друго. Що се касае за ниво 2, запис, който се намира в ниво 2, към кройка, документа вече е нареждане за прехвърляне на стока, или това е вътрешен оборот, и вече доставчика е склад кроялна, този, който преди беше получател, и сега самото кроялно получава стоката. Тъй като в склад кроялно ние прехвърляме материали, вече в самото кроялно, за да прехвърляме на нататъка стоката има своето име и своя вид и цвят. Фактически ние вече тук третираме прехвърлянето на стока, а не на материал. Материал е само към склад кроялно и от склад кроялно отива директно в разходната норма, централната разходна норма, ниво 7. Когато му дойде времето, ще го говорим. Така че тази записка тук, която правим нареждане за прехвърляне на стока, касае именно количеството на още не изработеното в бъдеще готово изделие. Същия документ е и долу. Тук интересното е само, че си сменят местата вече получател и доставчика, така ще става в следващите документи. Другото, което е абсолютно същия номер, както казах преди малко, само че екстензията му е кроячно, ниво 3, така трябва да се чете, на съответната дата, когато става този преход. До сега не съм го казвал, но ще го кажа сега. Долу, пред Bisoft и версията, има един баркод, който всъщност съдържа точно този номер. И винаги, когато някой документ се загуби или някой документ, той има специална формула горе, разбира се, това не е интересно, но се изработва баркод и се разпечатва баркод, който с баркод четец може да бъде щракнат и системата ще даде информация точно какво е било записано на този документ, независимо от кой месец, дата и номер е. И именно знае на кое ниво се е намирал този документ, когато е бил разпечатан. Тук всичко е записано. Което е много удобно, защото когато станат много документи, някой път искаме бърза справка, вместо да се ровим в базата, просто можем да щракнем с баркод четеца и да видим за какво е ставало въпрос. И така, този документ се регистрира печат, аз няма да регистрирам печат, F3 е равно на този изход и от тук ще се откажа, това е ниво 2, да видим ниво 3. Ниво 3 минава в преработка 4. Така, сега, тук отново параметрите са същи, защото те се теглят от черната зона, печат,
Нареждане за прехвърляне на стока. Отново това е вътрешен оборот. Сега обаче доставчика е вече кроялно. Преработката е приемник. Номера на документа, аз взех друг документ, така че това е друга ведомост, 127002. Значи това може да бъде и нашия номер. Преработка 4. Това означава на съответната дата 2 бройки прехвърля за преработка, комплектация на код. Също отдолу документа е еднакъв абсолютно за приемника на оригинала отива за приемника на стоката или незавършената стока, а копието, там където няма оригинал, отива за доставчика с оглед на отчетност. Така с един А4 формат лист си решаваме въпроса за прехвърляне, малко икономия. Така, респективно този код означава това. И така, 6 иска да премине към 7. Печат, комплектация. Отиваме към комплектация. Вече документа се казва комплектация и то е база на... Тук вече играе и разходна норма, която ще кажа в следващия урок. Ето номера на документа, COM7, към ниво 7 отивам. Вече от тикато, ниво 6, предава към комплектация този, който извършва разходните норми. Обект. Това е точно определено лице. Сега тази запис беше с един брой, така че предава един брой стока. Този номер е равен на този номер и това е за доставчика на стоката. И така исках да кажа, че прехвърлянията, тук този урок е кратък, тъй като разходната норма е по-широко понятие. Исках да кажа, че прехода от ниво 1 към ниво 2 касае изтегляне на материали от централния склад материали към склад Кроялно 10 с помощта на документа искане на материали. След това до преработка тези кожи или тези платове, незавършено производство, каквото искате кройки, се намира в кроячно към от преработка в изработване в шивашки участък. Преминават от едни ръце в други ръце или от едни материални отговорни лица в други материални отговорни лица със съответната стойност, количество, както е било заявено в заданието на този артикул, именно този номер, чрез съответните документи за прехвърляне на стока. Те така се казват. Само първи искане на материали до 7 са документи за прехвърляне на стока, защото това е вътрешно цехово прехвърляне. Тук нямаме повече разходни норми, никакви. Имаме просто един документ за прехвърляне на материални ценности, които се следят по дата, това е идеята, и количество, ако някъде количеството се е намалило, имаме пачка от 10 са преминали 8, 9 или обратно 11, компенсира се някаква пачка. Това се вижда в тази история. И чак при комплектация започва да действа и разходната норма, тъй като там ние вече имаме извършено изделие, което е изпълнено на 100%, да кажем на 99%, и трябва в този момент да изтеглим и останалите материали, които са били вложени в него, в този момент да бъдат изписани както от склад Кроялно, така и от склад материали директно. Така че по тази причина тук няма особености. Аз набързо преминах от кройка до комплектация, за да покажа принципа на работа. Това може да бъде едно материално отговорно лице оператор, а могат да бъдат няколко, в зависимост от структурата на вашата фабрика. Тук е възможно да се добавят труда и технологиите на ниво изработване. Редно е да бъде направено. Те ще бъдат отразени в съответните клетки, защото към момента на изработването вече трябва да има утвърдена технология и технология в действие. И също бригада, защото при изработването, когато се отива към изработването, редно е тази клетка да бъде формирана. Както и преди комплектацията, материално отговорните лица или операторите за моята система трябва да сложат поне този номер на разходна норма, който е най-близък до вече извършено изделие, при мен е запис, така че на следващото ниво комплектация човека да знае точно към кой номер да се отнася и клонирането става автоматично. Всъщност това е за този урок. Благодаря за вниманието.